Dogman is the head of the dog, the body of a human. He is half man, half dog, all hero. Ами ако пришием кучешката глава върху тялото на човека? Кучо! There's this tremendous fan base for the Dogman books. So I'm really excited for fans to see Dogman try to capture Petey, the world's most evilest cat. Petey needs some assistance, and so he decides to make a clone of himself, little Petey. Тате? Какво? There's also the chief, who is driven crazy by Dogman, but he loves Dogman. Кучо, чуй, сега, тук всички те харесват, ти си умен, владееш кунг-фу и имаш видими шефове по врата. Movies like Kung Fu Panda, Puss in Boots: The Last Wish, The Bad Guys, The Wild Robot. DreamWorks, they've always encouraged us to be artists that move the industry forward. Кучо, дръж под око тези монитори. Ако някой по случайност има сива катерица, ти гледаш мониторите. It was really important to stay true to the style of the books. The simpleness of the drawings, the way the lettering is done, all of these things are part of the comedy. Трябва да се отърва някак от тоя кучо. What we ended up on was something that we call high-end handmade. We wanted everything to feel like it was hand-painted. Няма да провалят моя зъл план! We want to retain that charm, so there are crooked lines, there's brush strokes. The character designs are very similar to the book. Защо трябва да ближеш и вътре в устата ми? It is hilarious. It is one of the best things I think I've ever worked on. Колко е зъл този котарак! Много зъл! The color just pops, so it's really exciting because the artists have brought it to Technicolor life. Кучо! Щом улиците станат опасни. Папа! Хайде, Грег, надуй сирената! Двама от най-добрите трябва да се обединят. Зелено, червено. Зелено? Чакай, кучетата са далтонисти. И да се бият като един. Ами, ако пришием на човека кучешката глава... Добра идея! Супер кубоят печели приятели, бори престъпници и дори свири на старите хора. DreamWorks представя Стига с тоя кучо! Време е да спра този супер кубой! Той няма да осуети моя зъл план да унищожа всички добряци! Колко зла може да е една котка! Доста зле! Кучо, чуй сега! Само ти можеш да го спреш! С това твое кунг-фу и кучешка решителност! Не губи време! Престани! Стига! Я да се махаш, арестувай Пити, ако ще да прибегнеш и до монтаж! Полукуче! Получовек! Дръжте се! Пълен герой! О, кучо! Кучо, от теб се иска само едно. Наблюдавай тези монитори и ако някой извади любимата ти играчка и я размаха, ти гледаш екраните. Ако някой по случайност има сива катерица, ти гледаш екраните. Кучо! Ей, стига! О, не по лицето! Защо трябва да ближеш и вътре в устата?